Г. И. Это особено е. И каот е. Първите записали се за класа по български украинци отвориха учебниците днес. Те ще се обучават по учебните помагала на Агенцията за бежанците към ООН. 60% от нашия език съвпада. Малко по-различна е фонетиката, повече са твърдите звуци. Нашият език като цяло е по-мек, ми се струва. Българският език в момента е необходим за тези, които са дошли в България, за да могат да посещават учреждения, да кандидатстват за социална помощ, да си намерят работа, да се влеят в обществото, да помогнат на децата си и да започнат училище. Курсовете, организирани от Младежкия международен център, ще се провеждат два пъти седмично. Желаещите са разпределени в 8 групи по 14 души. Трябва да познаваш културата на страната, в която живееш, а езикът е преди всичко култура. Във всички възрастови групи са се записали около 250 души. Започваме с групата над 19 години, защото там са хората, които имат желание да изучават веднага български език, с така желанието да се устроят и на работа. Затова ние започнахме с тях първо. Тази група 19+, са 110 души. Над 30 000 са регистрираните украински бежанци в Бургаска област. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.